е персонална работа. Обаче един спортист доказа, че може да печели буквално и персонална работа. Вижте какво е направил човека. Големият му член се развяваше на воля, но той триумфира в бягане с препятствия. Хитре, ти трябва да влезеш с сигнал, приятелю. Иди си на мястото. Иди си на място, аз сега имам една друга темичка да разкажа. Извинявам се много, я не мога да разбера, но си имате по 5 предавания на ден, откъде е влезъл, откъде е излезъл. Тържествено, с музика. Нещо да е, искам да влеза като... Не, искам да влеза естествено, нещо да е си там на мястото, аз сега тук имам да разкажа една друга история. И после ще дойдеш. Да, не разбирам. Кажи ми, мърш тук. Мърш тук. Я много се извинявам за това от дека. Няма проблем. Аз съм момеките. Добре, отивай сега да си на мястото си. Сега. Говорихме за един спортист, на когото всичко му е персонална работа, и сега ще ви покажа едно видео от състезанието. Моля хората с слаби нерви и с по-консервативно възпитание да не гледат следващите 20 секунди. Изключихте ли си телевизорите? Колеги, пускайте. Sistema il calcio girato e cosa? C'è un'immagine, diciamo così, il bollino rosso che diventerà super virale, però perché non è la prima volta che accade. Той човек е искал да бяга щафета, обаче неговите съотборници не смеят да се протегнат назад, защото не знаеш какво ще хванеш. Доклада за напредъка на Северна Македония, но някои спорни точки остават нерешени. 4-те най-големи парламентарни групи на Европейската партия, на европейските социалисти, либералите и зелените настояха да има уточнение на текста чрез добавяне на думата съвременен преди македонски език и идентичност. Това предложение беше блокирано в комисията, а Скопие от своя страна иска пред македонски език и идентичност да бъде добавено прилагателното многовековни. Сега ще коментирам темата с един виден македонист, който няма търпение да влезе при нас. Представям ви войводата Хитре Петревски. Кажи де. Гледам, че нещо приглушия накрая. Смутиха се нещо от тебе. Я се чудо, ти ми пише със сигнал. Май по-добре беше без сигнал да влезеш. Я така мисля, я го усетих това, ако сакате да го повторим, бе. Дай ма без сигнал този път, ако искаш. Дай да пробваме от начало. Айде да пробваме, дай да видим. Това път може да се получи. Да, они да гледат. Айде да видим. Я един път влезе, они не влезе. Я участвам всеки ден по 2 пъти. Така е. Они другите идат от месеца по 3 пъти. Не е така, Евгений? Така е. Тогава я не мога да влеза. Дай сега да влеземе, да видим този път ще оцелим ли нещата. Излизане искаш? Не излизане да видим от сигнал. Добре, сега дайте да го повторим, защото наистина стана конфузно. Я не мога да разбера за какво мъчите професори засират тази сигнал заради мене. Иди сега там да видим, втория път може и да стане. Ама иска си я долу като ония бегача. Пляс. Айде. Норчета с мен най-много на бегача. И аз съм го видел, но вашия барабанист така да бега новия. Нали? И той ли е така? Добре, ела седни сега тук. Да не пробваме. Айде, бе. Да, по едно време. Ама чак тук по рамото го блъска. Не, по едно време така и се обръща сам. Айде, бе. И мисли, че някой го по... Ники е голема работа. Я мисля да не влизам от и изядваме времето на скетч. Хитре, заповядай. Не, освен това няма гаранция, че втория път ще се получи. Ма така ги омалъжаваме, я гледай, оно Хухубен. Я гледай Кристиян, бе. Как бе, Кристиян, я гледай, он на плаша, он се подготвя за концерта на София Маринова. Стига, бе. Гледай. Седни сега тук. Оди, виж колко бани има, 4-5, 5 часа. Ама ти така беличък още. Аз съм беличък, ама он се подготвя за концерта на София Маринова. Добре. По-да се слее с обстановката, бика. Това е професионализъм. Еждуица, бели. И норче, и долна, бела. Норче, стига, бе. С борето за надалиците ли говорите? Стига, бе, Хитре, бе. Добре, какво са оклюмали тук, я не мога да разбера. Какво са оклюмали? Не знам и аз. Забавя, какво па да...
Такова ми беше на лето, да ви кажа на всички, лето 2025 и 7-8 пак не отида на море. И аз си викам, ей, с тази беднотия у историята ке влезе. Не дай сега да бъркаш в раната. Кажи защо вие македонците отказвате да сложите думата съвременен пред понятията македонски език и идентичност? Що не е съвременно нашия език? Що па да не е съвременно нашия език? Ние не сме джеми, нас ни беа пушкале, ние си ценим, да каже, историята. Да. Он Александър Македонски завземал планетата Марс, взел планетата Марс още преди 9 години. Стига, бе! Съвременно, да! Съвременно, да! Не знам. Освен това, Филип Македонски, като е разцепил урна и е направил атомна бомба, това съвременно, да! Урана може би е разцепил, не урна. Урана, извинявам се. Как се казва? Урана. Да. Понеже видях урна от тук, я ги предполагам. И ти смяташ, че това е част от македонската история, така ли? Ако не е част от македонския теория, що си правим труда да го измисляме? Ти сега ще ми кажеш, че и Самуил не е македонски цар. Не е. Да, не, и че Нилче Амструски и той не е да стъпи на месечината и той не е македонец. И това ще ми кажеш. Не. Ти ще кажеш, че Балет Магадан защото многовековният език е македонски. Македонски език, да ти кажа, е по-стар дори от вица за мечката на Слави. Така ли? И за бабата деца качила и са решила. На мен, между другото, Слави ми го е кажувал вица за мечката и я да ти кажа, така съм се смел. Нали? Така съм се смел. Некой ги, значи, я последно се смех така, кога питах един лесовът, що реже дърветата от така парка от Скопие. Той какво вика? И той го вика, режем всички дървета над 75 години. Викам, що бе? А той вика, защото имат български корени. Така си. И ги реже, Добре, и ги реже. сега, вашия доклад срещна ли критики от някой политик в Европейския парламент? За продуцента на 4+ ли питате, оня Ивайло Вълчевски ли питате? Ивайло Вълчевски го чухме вчера, какво каза по той искаше въпроса. да сложи думата съвременен пред македонски език и идентичност. Да. И се провали тотално. Може ли човек с 2 пистолета от всека ръка да не му приемат исканията от Европейския парламент? За какво го бъдете това целият път до Брюксел? За какво бъхте там до Така е. Да го би целият път? Ти наясно ли си с актуалната политическа обстановка в България? Много ясно, я разбрах. Значи за нас културата, помня как веднъж го срещнах в един парк и го питах, де ходиш, бре, Танасе? А он ми посочи 2 здрави мъжаги и вика, за наденицата. Маму, видя ли го това къде бега? Да. Я му казах, кете от теб, между другото, аз се загледах това видео. Нали? Мари, казах на това, викам, кете от тепът от бой бей на Наско. А той се така подсмикне и вика, ке ме от тепът, ама няма да от бой. Мале. А как върви така войводския живот? Как върви живота ти на войвода? Че Годжи ми каза за едно. Кажи за войводския живот. Войводския живот, моли са така по човрех. Не мога да разбера, що от 35 градуса ми вече 2 седмици играл у Балтоне и от такова. То не беше Сашо, това ловеца на мечки са у Балтонеца. Каква тази зимна колекция? Зимната. Лятото играем зимни скетчове. Немате ли някакви летни образи? Да кажете спасител на плажа, нещо говоря, само зимни време. Нали ще ти е най-добре. Нямаме се, насъргаме. Я такова нещо не са. Сел по тури, сел такова, след 2 дена. Кажи за войводските приключения. Паш ти каза за последен път. Значи, само приключения. И ония ден бродих из планината и по едно време викам Макети и Трън. Кога погледнах, то не било Трън. Отдраскала ме пантера. Верно. Да. Я като помниш ли никъде грега? Я като видех. Че ми се до едно време. Старата школа. Старата школа. И я като видех и очите ми стана. Такива И я викам, толкова църна маца не бех виждал от последния концерт на Софи Маринова. Така искам да играеш с отношение. Имам ли още така? Имаш. И какво стана?
Какво да стане? Значи, това е втория път, кога ядох сърна наденица. И другия път беше, коги ме пления османлийски пирати. Сомалийски. Извинете, опа ми се слива. Сомалийски пирати във водите на ръка Вардар.